защото с нощи говорихме именно и по този повод, че в Великотърновския университет, факултет за изключително изкуство, има нещо днешен празник. Също така искам и аз като еновийски свещеник в нашата енория, която вие се намирате, да ви поздравя с вашия празник, с празника на свети апостол и евангелист Лука и с нашата българска светица, чиято памет честно днес и Злата Мъднинска. Радваме се, че сме се събрали в този ден и по подобаващ начин да отправим молитви към Бога, към свети евангелист и апостол Лука, към света Злата Мъднинска, защото и за напред дълги години тук да има учение, тук да се преподава, тук да видят млади хора, да се учат и след това да проповядват и те надлъжни на ширко от земята. Това нещо, което са научили в град Велико Търново, в Великотърновския университет и в частност тук в този наш факултет. Нека да се осъдим с честният кръст, защото Бог да посвети нашия разум, душевните ни сили и да отправим молитви и към свети Йоан Рилски, тъй като утрешният ден е негов ден. Закрилника на българският народ. Благословен е нашият Бог, всякога сега и винаги во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги во веки веков. Амин. Бог Господ и яви се нам благословени. Усърдно сега да се притечем към Богородица, да паднем пред нея в покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите ръби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородице, ние недостойните, няма да ни запазил до сега свободни владичице. Ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасяваш Твои прави. Ни прощение прегрешения наши и спроси, нека пети нам ангелско пение. Святи крепки, святи безсмъртни Боже, святи крепки, милуй нас. Святи Боже, святи, милуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и принадлежни. Помилуй нас, да внимаваме мир на всичко, кого ще се плаше премъдрост. Из първото послание на светия апостол Павла до Коринтяни, че беше по време на Благословие за прочетох химна на любовта. Сега отново ще ви го приложа на вас, на вашия екип, на вашите възпитаници тук, за да видим каква е тая любов, която светия апостол Павел предлага на коринтяни. Тъй като и този дом е дом на любовта и вие, за да с четката да изложите това на листа, което рисувате, именно пък трябва да го изтеглите, да го вземете, да го заинствате от Бога, който пък Бог е любов. Братя, вие сте тяло Христово, а по-отделно членове. И от вас Бог постави в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които има си чудотворни дарби за лекуване, след това застъпници, управници и такива, които да говорят равни езици,
Нима всички са апостоли, всички ли са пророци, нима всички са учители, всички ли са чудотворци, всички ли имат дарби да лекуват, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи. Показвайте ревност за по-добри дарби и аз ще ви покажа път още по-превъзходен. Да говоря всички езици човешки и дори ангелски. Щом любов нямам, ще бъда мечта от венти или кинвал, що от века. Да имам пророчески дари, да знаем всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра да имам, че да мога и планини да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм и да раздам всичкия си имот. Да предам цялото съм изгаряне, щом любов нямам, нищо ме не ползва. А любовта е дълготърпелива, пълна с благост. Любовта не завижда, не се горде, не безчинствува, не дели своето, не се сърди, зло не мисли. На неправда се не радва, а се радва на истина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада. Алилуя, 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 премъдрост. Ще се чете и Светото Евангелие по Йоанната. Внимаваме. В онова време възлезе Исус в Иерусалим. А в Иерусалим при Овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата. И който провлизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С душевен мир, Господу, да се помолим, Господи, помилуй. За мира свиш и за спасението на душите ни, Господу, да се помолим, Господи, помилуй. За Великотърновския университет Свети Кирил и Методий, за факултет по изобразително изкуство към него, за този дом и за тия, които служат, работят и се учат тук с вяра, благоговение и страх Божий. Господу, да се помолим, Господи, помилуй. За високо преосвещеният наш митрополит Григорий, за честното свещенство, за дяконството в Христа, за всички църковни служители и народа, Господу, да се помолим. Господи, помилуй, за да се освети тая вода, чрез силата действието и слизането на Светия Дух, Господу, да се помолим. Господи, помилуй, за да слезе върху тази вода очистителното действие на свръх естествената Троица на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, Господу, да се помолим. Господи, помилуй, за Божиите раби, които търсят от Бога помощ и защита, Господу, да се помолим. Господи, помилуй, за да се просветят чрез светлината на разума и единосъщната Троица на Господа, да се помолим. Господи, помилуй, като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословен наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, защото на Тебе подобава всяка слава, власт, чест и поклонение на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които Ти се молят, и прати Светия Твой Дух да освети тази вода и дай на приемащите я Петко, Кеню, Борис, Светослав, Антонета, Иван, Константин, Милан, Никола, Николай, Радко, Стефан, Христо, Георги, Емил, Иван, Йордан, Костадин, Катимир, Младен, Огнян, Сашо, Стоян, Христо, Светан,
Красимира, Марина, Маринета, Мартина, Милен, Николай, Славина, Тодор, Христо, Чавдар, Деян, Йордан, Тодор, Венко, Иво, Трифон, Тодор, Илиян, Илияна, Стевка, Цветанка, Ваня, Ангел, Васил, Румен, Евгений, Лиляна, Иван, Велико, Мариета, Диана и всички, които служат, работят и се учат тук в Факултета по изобразително изкуство към Великотърновският университет Свети Кирил и Методий. Премахване на страданията дай Господи, прошка на греховете, изцеление от болки, освобождение от всяко зло, а тъй също затвърдяване и освещаване на тази сграда, на този офис, очистване от всяка сквернота и прогонване дяволското коварство, защото е благословено и прославено през светото и великолепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Господи, люби Твоя, и благослови достоя, имя Твое, победи. Православному българскому народу на съпротивния даруя, и Твое сохраняй крестом Твоим жителство. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достоя, не Твое, победи православному българскому народу на съпротивния даруя. Погледни, Господи Исусе Христе Боже наш, към Тия естеял триба и ги освети, както си осветил 5 хляба и 2 риби, от които ядоха и се наситиха 5000. Така както те се осветиха и насладиха, те и ние да се насладим на Твоите блага, защото Ти си истинската храна и подателят на благата, и затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. И както е правилото, най-накрая в такива случаи, когато има празник, сме длъжни и да благодарим Богу за всички деяния, които ни дава, надяваме се и за напред да ни дава. Господи Исусе Христе Боже наш, Боже на всяко милосърдие и щедрости, Твоята милост е безмерна и човеколюбието неизразима глъбина. Ние, Твоите недостойни раби, със страх и трепет падаме пред Твоето величие и смирено принасяме на Твоето добросърдечие благодарствена служба за великите Твои благодеяния, които си проявил към своите раби, служащите, учащите се в Великотърновският университет Свети Кирил и Методий и в Факултета по изобразително изкуство. Ние Те величаем, славословим, възхваляме Те, възпяваме като Господ и Владика и падайки пред Тебе пак Ти благодарим и смирено измолваме Твоето безпримерно и неизказано милосърдие. И както сега се удостоила рабите си да приемеш моленията и милостивно да ги изпълниш, Те и занапред нека ония, които преуспяват в любовта към Тебе и ближния, и във всички добродетели напредват, да получат Твоите благодеяния, с които се удостояват всички Твои верни люди. Избави църквата си, този град и Факултета по изобразително изкуство от всякакво злополучие и дай им мир и безнадежие, та винаги да принасят благодарствена служба на Тебе, заедно с безначалния Твой Отец, през светия, благия и животворящ Твой Дух, в едно същество прославеният Бог, да ги удостоиш да Ти принасят всякога благодатствена молитва, да Ти казват през благи слова и да Те възпяват. Слава Тебе, Боже, благодетелю наш, во веки веков. Амин. Христос, истинският наш Бог,
по молитвите на своята пречиста, непорочна и свята майка, на свети апостол Лука, на Злата Мъглинска чатопа на чество и на всички свети, да ни помилва и спаси като благ и човеколюбец. Амин. Амин. С това двойно амин завърши тази кратка служба, макар и кратка, но тя е важна, тъй като ние се молихме Богу да ни даде всички блага, що имаме нужда да учим, да се трудим, да живееме. Също така нашата молитва беше и благодарствена, да се оприличихме и на само единия от 10 прокажи. Когато тези 10 прокажени са отишли при Исус Христос, Той с дума ги очистил и всеки от радост, веселие, че се е изцелил, си е тръгнал към домовете и забравил да благодари. А само един от тези 10 се е върнал и паднал в коленете на Господ Исус Христос и му благодарил за това, че е бил изцелен. Та нека и занапред, моляйки се, просейки и благодарейки, да вървим в този наш житейски път и тези неща, които тук ги учим от нашите учители, от нашите преподаватели, нека да го разпръскваме, да го разпространяваме по цялата земна шир. Нека по молитвите на днес празнуваните свети Божието благословение да бъде над всички вас и още един път честит празник! Благодарим. Ръководство е приготвило курбан храна за душевно и телесно здраве, така че можете да се наситите от тези слабости.